пръв горещ коментар на Илиян Василев, енергиен експерт и бивш посланник на България в Русия. Кое е най-интересното и най-важното от тази пресконференция, като оставим думите за Украйна, България и Турция? Ами най-важното е посланието за вътрешно несъответствие, за напрежение между онова, което се случва в Русия като обективна даденост, икономика, ситуация и така нататък, и външнополитическата риторика. То е хард израз в Путин и очевидното потвърждение за пореден път, че има някакъв когнитивен дисонанс. Той гради своите послания въз основата една виртуална реалност, която не съществува в Русия. Примерно, той казва, че пика на кризата е минал и в същото време казва, че трябва да се преразгледа всичко, защото цената на барела на нефт е 35, т.е. той трябва да прекалкулира всичките елементите на елементите. А за това време на скъп петрол избояха социалните програми, избоя военния бюджет. Тоест, те първа той трябва да управлява Русия в условията на социално недоволство. Обаче, не знам дали чухте, че президента Путин разказа един много хубав виц за черното и бялото. Аз ще го преразкажа, въпреки че не мога да преразказвам вицове. Двама мъже се срещат и казват как си, черно-бяло, в кой период си в черния. След една година се виждат отново, казва Путин, и пита го приятеля му, ти в кой период си? Ами в черния. Е, нали беше в черния, сега не си ли в белия? Не, той се оказа, че черния период е бил бял. Той да, така обобщи икономическата, което му прави чест, защото де-факто той казва, продължаваме да живеем в кризата. Президентът Путин е след 15 години един феноменален, между другото има много прилики между България и Русия. Той е един феноменален социален, инструментите на социалната анестезия владее перфектно. Тези пресконференции по 3 часа и половина, това не може да ги направи човек, който не владее материята лично, не чрез съветници, лично. Той каза, аз съм готов да отговарям на всеки въпрос, който ми зададете. Включително и за Чайка, Ротенберг. Точно така. Не чух дали имаше за Ходорковски въпрос. Аз не съм гледал цялата пресконференция, но очевидно и по темата Ходорковски има развитие, защото се откри разследване. Както всички знаят в Русия, това не може да стане без негова санкция. Много е важно ние да четем в тази пресконференция онова, което ни свързва не просто през онова, което Путин казва за България, а да видим фона на онова, което ни разкрива за Русия, какви са приликите и аналозите в България. Там има Ротенберг и Тимченко, братя, тук имаме съответно Пеевски и други олигарси. Той е модел чрез държавата, аз го наричам разходен капитализъм, той действа с пълно основание тук. През държавата се преразпределят огромни пари. Това е основния катализатор на правене на бизнес в България. Не е предприемаческия капитализъм. Не е онзи капитализъм на Стив Джоб, и който възнаграждава инициативността, риска, иновативността, а онзи, който възнаграждава политкоректния, умеещия да влезне в някои от асансьорите на властта, житейски и професионални, дали ще бъдат партии, дали ще бъдат някакви неформални групи, онова, което общо наричаме зад колисието. За това ще говорим и след малко, защото искам да чуем какво казва точно и министър-председателя Борисов. Но за да завършим с тази реч, щях да кажа, пресконференцията на Путин, вчера на вашето място беше президента на Полша Квашневски, 95-2005, и той казва, че има омекване на Русия към Украйна. До някъде се, въпреки че много меко се изказа за Украйна, забелязахте ли? Когато говори за Ердоган, беше ужасяващо, а за тях казва, бе, те са като деца, защото искат така да ползват облагите на Европейския съюз и да имат и с нас приятелство. Но сякаш има омекване или не? Значи, омекването е просто признаване на отсъствието на хард подхода като опция. Еми, не е малко. Това все пак има известна реалност и в същото време на пресконференцията беше атакуван по един така доста цветист начин. Всъщност това е език, който е много характерен за него. Както по отношение на Турция, така и по отношение на Саакашвили и Украйна. Просто възможностите му да наложи силов модел на отношение към Украйна
е са изчерпани. И второ, той най-накрая... Той каза нещо много важно. Не съм убеден, че трябва да бъде спиран транзитът през Украйна. И от друга страна казва, че турски поток ще съществува, ако имаме одобрението на Европейския съюз. Ето, виждате ли, тая вътрешна... Значи, той външнополитическата парадигма, онова, което той иска да постигне като послание навън към Русия, икономическата му база те рязко не съответства. Примерно, той казва, ние турски поток ще го има, ще ако го има, Европейския ако, съюз. И не само това. Ако Европейския съюз е готов и гарантира изграждането на инфраструктурата, всъщност признанието, че през Украйна ще продължи транзита, е плод и на новите реалии, че Газпром вече не може да си позволи по никакъв начин големите харчове, безбрежното. Ето, те потънаха само в Южен поток, в опит за проект, потънаха близо 10 милиарда. Какво ще решат тази вечер държавните и правителствени ръководители в Брюксел? Защото Матео Ренци успя да обвърже несъгласието на Италия за изграждане на Северен поток 2 с вдигането на санкциите и каза, няма да стане така, както искате вие. На част от колегите си. Всъщност те санкциите днеска... Не, той иска да ги обвърже двете теми, за да бъде чута Италия. Значи санкциите технически вече са продължени за 6 месеца. Това се взема на ниво, което не е на среща на върха. Това е просто въпрос, който не се дискутира, само се формализира. А по отношение на Северен поток, това е една много особена игра на Италия, защото защо Северен поток? Той иска да увържи просто потоците, които вървяха към Италия, към това, което през Германия може да мине, тъй като Италия имаше доста определени амбиции в гледна точка на съсредоточаването. Много е интересно какво ще стане тази вечер в Брюксел, защото интересно трябва да има и мини енергийна среща Борисов, Давутоглу, Ципрас, за което още няма информация. Ще ви кажа само какво за нас е важно. Северен поток, отношението към Северен поток и онова, което ние решихме да не подкрепим източноевропейските страни, които протестираха, да се изкажем в подкрепа на Северен поток, е всъщност противоестествено за България, която разчита на своята позиция за да реализира транзитни потоци през своята територия, именно на тези страни, които подписаха протест. Писмотото. Добре. Продължаваме след малко до толкова, доколкото казахте за някакви аналогии, които могат да бъдат направени между Русия и България. Но така или иначе сме в Брюксел. След малко ще включа пряко там и евродепутатката от Европейската народна партия ГЕРБ Ева Паунова. Но на влизане на срещите си в белгийската столица, днес Борисов коментира политическата обстановка тук в България. Той каза, че едни нови парламентарни избори са хвърлени на 40-50 милиона лева и допълни. Ако искат да премерим сили отново, ще го има. Чуйте още. Ако искат, можем да си премериме силите пак. Това е. Винаги съм го казвал, допълнително 40-50 милиона за избори, допълнително напрежение в държавата. Във всички случаи това намалява инвестициите, във всички случаи едно служебно правителство трайно дестабилизира страната след това, защото от какво са недоволни? Че ръста на икономиката е 3%, че свалихме дефицита на 2%, 4 милиарда и 700 милиона лева изплатихме на вложителите в КТБ, които те съсипаха, че 2 милиарда и 600 милиона лева повече има бюджета от контрабандистите, искат да им върнат парите на контрабандистите ли до година? От кое са недоволни? Кой може да се справи по-добре от това правителство? Кой? Радан Кънев? Как? В изолацията, в която изпадна. БСП, ние видяхме ги преди една година, и аз изброих къде се провалиха тотално. Или ДПС, с кой? Като има предсрочни избори, с кой? Искам да ги питам. Аз ясно и точно казах. Ще си дам здравето и си го давам за тази стабилност и да можем България в този размирен свят да е стабилна. След малко ще включа по телефона и Ева Паунова, която беше заедно с Бойко Борисов на срещата на лидерите от Европейската народна партия, да каже няколко думи и за срещата Борисов-Меркел. Обаче, тъй като следите и вътрешно-политическите събития, господин Василев, Бойко Борисов прави ясно разграничаване от една страна, т.е. или избираме стабилност, или избираме реформи. Това мисля, че е много фалшива дилема. Значи, реформите
И това е концептуално различие с това, което между управленската логика, която налага реформите и които реформите предполагат промяна от сегашното състояние към по-добро, ерго стабилността на сегашното състояние или статуквото, е контра-антитеза на реформите. Въпросът на, до истински управленец е не да съхрани статуквото, а да управлява прехода между състоянието, в което е, и новото идеално състояние, към което ние трябва, което е съдебна реформа, което е икономическа, енергийна и така нататък. Излизането на преден план на стабилността като самостоятелна архиценност е антитеза изобщо на политиката, която трябва да се прави в България. Дори по някакъв начин се повтаря това, което Дейвид Камерън ще говори с европейците. Той иска промяна на Съюза, другите казват не, нека да е стабилен Съюза. Той казва така, ще загинем едва ли не. Знаете ли, всичко тръгва от това, че премиера не казва той каква България има нужда. Тоест, какво е състоянието, към което се стремим. За него изглежда е добре това, че в момента България примерно прибира от 2 милиарда, но в този списък на дейности, които обикновено изтъква като основание българите да бъдат доволни от неговото управление, той пропуска един огромен списък от неща, за които българите, ако българина се попита доволен ли си от стабилността от сегашното състояние, 80% от хората казват, че искат реформи. Тоест, те искат промяна на сегашното състояние. И от този списък на неща, които не са свършени, веднага мога да ви кажа неща, които са, които не могат по никакъв начин да бъдат вместени като основания за те трябва да бъдат променени. Значи, като започнем КТБ, като започнем Белене, това са огромни удари, които са нанесени върху благосостоянието на българини. Не само в миналото благосостояние, а върху перспективите. Как? Чрез, чрез просто чрез кражба, и чрез бюджета, чрез кредити. Друго. Viva.com. Това са 500 потенциално, хипотетично, 500 милиона евро, които от играта на едни групи с други групи от задкулисие и невъзможност на истинските инвеститори да участват в състезанието, което довело до ниската оценка. След това тръгваме. Ето, в онзи ден имаше един търг. През търговете изтичат огромни стотици милиони от наценени, т.е. като ограничите конкуренцията и съответно в Русия има Ротенберг, тук има Пеевски, ето ви още стотици милиони, които изтичат. И когато българина го запитате, да, стабилността удобно ли? Да, не е лошо. А като го запитате, добре да има вие, благодарение на тези изтичащи като огромни дупки от тялото на България средства, заради които българина остава беден, остава несъстоял се. Не сме съгласни. И той веднага казва, но като му задеш, добре, но за да промениме състоянието, трябва да направим реформи. И в тези реформи, първо трябва да видим кои пречат на реформите. С тях консенсус не може да има. Не може да има консенсус с хората, които са на власт и които държат на статуквото. И когато премиера се самоопределя в този процес с кои е, дали с тези, които искат промяната, или с тези, които задържат промяната, той сам си противоречи, защото хората, които добре познават слабостта на неговото управление, ще стане като КТБ. Хората, които през цялото време хвалиха Цветан Василев, че е супер банкер, познавайки слабостта на банката, го атакуваха. По същия начин, същите хора, които в момента венце хвалят управлението, те фактически ще бъдат първите, както вече го направиха 2013 година, които ще атакуват именно в зоните. И това е големия проблем, че вместо да има консенсус, базиран на реформата и прореформистските сили да бъдат, да участват в този консенсус, ние сега искаме консенсус между едни сили, които очевидно нямат никаква изгода или надежда и, както се казва, тази стабилност ще идва с все по-голяма цена до момента, в който цената няма да може да се плати и ние ще завършим от управляем преход в катастрофа. Още повече Джанет Йелън дигна лихвите.
тъй като това също е много част важно. Част от глобалния свят. Да, защото България, която трябва да се финансира заради неизвършените реформи, своите дефицити в бюджетите, трябва да търси пари на външните пазари. А там все по-скъпо ще струва. И дълговете стават, и след това неусетно влизат се нови данъци. Виждате ли, винетките влизат, може да не е данък, но все пак е плащане. Там е спорен въпросът за винетките, но така или иначе за данъка уикенд. Ще ви кажа къде не е спорен, в каква част. Безспорно е, че трябват повече пари за поддържане на пътища. Но едно е да ги вземеш от горивата, където имаш маржове, които отиват в полза на определен... И представете ли си, 35 стотинки е маржа, който отива извън пазарно в тези компании, по 3 милиона тона дизел и бензин, които се продават, ми това са средства, които не само ще поддържаме пътищата, еми те ще бъдат в перфектно състояние. Но за министъра, който не е политкоректно да пръкне там, където трябва, той казва ми винетките. По същия начин и данъците утре ще се... И това е цената на този компромис и на тая на нерешителност. Добре. Много ви благодаря. Илиян Василев, енергиен експерт и бивш посланник в Москва.